Вашия коментар за така предложения кабинет? Ами, партиен бих казал повече. Виждате обаче, че има и от служебното правителство министри, които са предложени, което говори за приемственост и за оценка на работата. Лично аз, ако бях, щях почти всичките да ги предложа, но тогава пък щеше да се изгуби партийността. Знаем, че с първия мандат беше заявено и от лидера на ГЕРБ, че кабинетът ще бъде партиен и на малцинството. Според вас може ли да ще събере необходимата подкрепа, за да съответно... Това не мога да ви кажа. Сега тепърва сигурно ще има разговори между политическите партии, които са представени в Народното събрание. Предстои да видим. Сигурно се надявам аз специално. Смятате ли, че ще бъде стабилен и най-накрая да си отдъхнете? Ей, да си отдъхна, ако изберат редовно правителство, да, аз лично ще си отдъхна и мисля, че винаги е по-добре да е редовен кабинет и с пълен мандат, ако може.